Тази малка сграда в сърцето на планинското селце Бузиуро е била училище. Много хора обаче напускат местността през последните години и от тогава вече няма ученици. От миналото лято обаче сградата има ново предназначение. Мелницата за пластмаса е мястото, където хората от района могат да вземат своите пластмасови бутилки и да ги рециклират. Вместо да се озовават край пътя или във водите, около 30 кг пластмаса се превръщат в предмети за бита всеки ден. Муара, афлендо трасел туристик. Мелницата се намира на туристически маршрут, близо до пещерните отшелници в Нуку. Туристите очевидно носят със себе си бутилки с вода или сок или други видове бутилки. Когато те приключат тях, могат да оставят бутилките в мелницата и да си купят сувенир. В правилните ръце тези пластмасови парчета струват повече от самият им източник. Те се събират и се доставят на големи компании, които в последствие произвеждат бутилки. Останалите се превръщат в щипки за пране, тухлички, десетки играчки и дори гребени. Повечето от продуктите се връщат директно обратно в общността. Добрин е на 54 години и е живял в селото през целия си живот. От началото на проекта той събира пластмасови бутилки от съседите си и ги носи в мелницата. Искаме чиста околна среда, в която няма бутилки по пътя и няма мръсни хартии. Целта на Сдружението е да научи местните жители как да използват мелницата, за да могат те сами да работят в бъдеще. Въпреки че първоначално това е било сериозна инвестиция, парите, получени от рециклирането, се връщат обратно в общността. Сега целта на Сдружението е да открие поне още три мелници.